Първият поздравителен адрес, пристигнал при нас по повод патронния празник на училището, е от господин Тихомир Вълчев, председател на Общински съвет Роман. До колектива на Средно общообразователно училище Васил Левски, град Роман. Уважаеми преподаватели, скъпи ученици, изразявам своята увереност, че имайки за патрон на училището името на апостола на свободата Васил Левски, вие ще се стремите успешно да реализирате целите и задачите на държавните образователни изисквания, залегнали в националната ни стратегия. Зная, че целият колектив има амбиции да работи активно за създаване на нови възможности за едно модерно и ефективно образование, достойно да се мери с европейските образователни стандарти. В този паметен за всички българи ден приемете най-сърдечните поздравления на Общинския съвет в община Роман и благодарния всеотдаен труд, който полагате за високата отговорност към вашите ученици. На вас, ученици, пожелавам да защитавате навсякъде името на патрона на вашето училище, за да се множат успехите и пребъде името му. Честит празник! Председател на Общински съвет Тихомир Вълчев.